хора и добре дошли в новото видео. Днешното видео ще бъде влог от Белоградчишките скали. Вече най-накрая съм с моето семейство. Това е мама, тати след малко ще го видите. И заедно с семейството на Ради и всички заедно ще отидем на Белоградчишките скали. Всъщност вече сме тук. Преди малко видяхте язовира, някаква буба, язовира Огоста. И беше много красиво и решихме просто да спрем, за да го видим по-отблизо и да си направим някоя друга снимка. Сега вече тръгваме, нали тръгваме? Да. Добре, айде тръгваме и ще видим тези скали. Аз не съм ходила, Ради също не е ходил. Нали не си ходил на скалите? Не. А вашите са ходили? Миналата година. И нашите са ходили преди 2 или 3 години. Само че ние сме. И след това ще ходим на пещерата Магурата, където ние също не сме ходили. Много си здравейте. Благодаря. И ти така. Тате, кажи ти здравей. Здравей, тъще. Здравей, тъще. Ти говориш на хората. На хората. Здравейте, хора. Сега ще посетим Белоградчишките скали с моите дъщеря. Да, и с семейството на Ради, аз вече казвам. С семейството на Ради, да. Моята съпруга също е тук. Мама, лайти! Само брат ми липсва. Брат, що другия път? И ето, че започваме нашата обиколка в Белоградчишките скали. Знаете ли, че много от скалите имат фантастични форми и са обект на легенди? Често са наричани на хора или предмети, на които приличат или напомнят. Обявени са за природна забележителност през 1949 година. Включени са в списъка на 100 национални туристически обекта. Белоградчишките скали са главната туристическа дестинация в северо-западна България, заедно с град Белоградчик, Белоградчишката крепост, която използва част от скалите като естествена защита, и пещерата Магурата, която ще посетим след малко, която е разположена близо до село Рабиша. Друга туристическа атракция в района е крепостта Баба Вида, в близост до град Видин на река Дунав. Разгледахме Белоградчишките скали, клетките бяха много красиви и препоръчвам на всеки един от вас да отиде, ако има възможност. А сега се намираме на пещерата Магурата. Пристигнахме, пътя беше около 40 минути или може би малко по-малко. Нещо много важно, ако ще ходите до тази пещера, е да си вземете маски, тъй като сега ни казаха, че с маски е задължително. Добре, че майките ни имаха маски и раздадоха на... някаква буба има. Раздадоха на повечето от нас. А сега чакаме да стане точно 4 часа, защото на кръгъл час влиза група от хора и така, в пещерата може би ще разгледаме за около 20 минути, след което като разгледаме пещерата, трябва да отидем на някое място, в което да може да си направим барбекю и най-накрая да хапнем. Честно казвам, аз вече огладнях, може би ще хапна едно барче, което имам в раницата и ще се попека да хвана тен. И всички си взехме по един сладолед, докато чакаме. Време е да обиколим една от най-големите български пещери – Магурата. В пещерата има постоянна температура от 12 градуса, като постепенно се слиза все по-надолу и температурите достигат до 5 градуса. Открити са кости на пещерна мечка, пещерна хиена и други. По стените могат да се видят рисунки от няколко исторически епохи, правени с тор от прилепи. Магурата е най-значимата за прилепите пещера в цяла северо-западна България. Целогодишно се обитават общо 8 вида. Не успяхме да посетим галерията на рисунките вътре в пещерата, тъй като беше затворена поради инцидент, станал преди 1-2 години. Юху! Обиколихме пещерата, честно казано, когато вече влязох вътре и поразгледах малко повече, се сетих как съм ходила от училище, съм имала екскурзия, но е било когато съм била може би 5-ти клас, 5-ти, 6-ти клас, не съм сигурна, но съм ходила в пещерата, обаче не очаквах обиколката да бъде 1 час, защото имаше места, на които температурите достигнаха до 5 градуса, 8 градуса, после слязах на 5 градуса и беше доста студено. Така че, ако ще ходите, маски, защото е задължително, не че хората ги носиха вътре, но и бъдете облечени, защото си е студено. И сега е време за барбекю, всички сме прегладнели, търсихме място и ето това ще е мястото, на което ще си направим, то вече всъщност не е обяд, защото е 6 часа, така че вечерята, ето сега се постелиха одеяла. Ето тук ще седнем, сега храната се разопакова, а ето там ще бъде барбекюто. Чакай да го снимам. Йее! Мишката си лежи, почива си. Ще удари един сън, докато храната е готова. Ето тук е месото, а тук в тази кутия има лук, морковче, чушка
и тиквички. Някои ядат краставичка, други се трудят за месото. Когато заключете, защото все пак има пане. Свинското месо е готово. Имаме и картофки, салатка. И пилешкото е готово. Тук вече имаме част от зеленчуците. Ей! Това много е перфектно. Имаме и хлебче. Сега и то се направи. Припечено хлебче. И червено бобче. Само бобче ще ядеш. Нищо не хвърши. Много е. Оплътняват за времето. Да, оплътняват за времето. Селфи тайм. Хора, погледнете колко е красив залеза. Огледално се вижда в язовира. Вау! Вече събираме нещата. Тук едно мишле ми се е закачило. Къде отиде? Вече събираме, защото повече от 2 часа май седяхме тук. И излязоха комари, затова събираме, хапнахме хубаво и сега се вече се връщаме наобратно в Враца. Хора, вижте! Сърничка! Сърничка! Спирам за снимката. Оле! Мали! Вау! Виж, ще завърши нашата много, много дълга разходка и прекрасна, разбира се. Толкова съм щастлива, че имахме такова прекрасно време. Двете семейства, заедно с Ради. Просто беше наистина много, много як ден и съм толкова благодарна за този ден. Особено се завършиха с този прекрасен залез. Облаците бяха прекрасни. Особено и тази сърничка накрая беше супер сладко. Аз за първи път, между другото, виждам сърничка. Майка ми също каза, че никога не я виждала наживо. Беше много яко. Наистина ще бъде запомнящ ден и много се радвам, че нашите решиха да дойдат и да прекараме време заедно. Аз ще приключа влога тук. Надявам се да ви е бил интересен, да сте се забавлявали. Ако е така, може да дадете палец нагоре. Също така се абонирате за моят канал и да цъкнете камбанката, за да не пропускате и следващите видеа, които предстоят. Благодаря ви отново за гледането и ще се видим съвсем скоро в следващото видео. I can feel your love,